Здравейте, мили дами и господа! Нещо невероятно ще се случи и се случва даже в момента. Виждате зад мен, може би си мислиш, че това е стари офис, но не, ние сме в новия офис. Няма да ви кажа обаче къде се намира, защото ще ни нападнете. Но сега сме... няма да отразиме първи епизод. Първи епизод беше, ще бъде всъщност след... колко се пада точно изчислено? Сколко си първи епизод, кога ще започне? Изчислено. За ефективи. Епизода. Изчисли ми, моля. 10 август ще бъде всъщност. Започва официално, нали, Африка ТВ. Днес ще коментирам аз, за съжаление, единствен на турнира, който е слюбезно спонсориран от ето тези хора зад мен. Тази фирма. Alienware. Може да не го виждате чак в момента. Сега вече съм Батман. Ние просто отразяваме турнира. Благодарим, разбира се, на Alienware, че са толкова добри за да направят такъв турнир за вас и да се върнем това да е нашето начало. Едно в едно ще турнир, както казах, в East, че се играе. До тук мисля, че са потвърдилите около 120, може би повече човека. Всеки момент бракетът ще бъде готов и ще можете да го видите. Има линкове към ESL. Доста хора, между другото, имаха проблеми с записването, но не проблеми, нали, заради ESL или нещо такова, просто защото явно някой не може да се оправи с системата и самата платформа, но мисля, че хората вече трябва да са свикнали. Отдавна има ESL и просто според мен много хора не са го ползвали толкова, за да знаят как се прави. Ще изчакам да видим коя ще ми е първата среща. Все още не се знае. Много важно, искам да само да ви кажа, днес е едно в едно турнира, първата квалификация. Утре, неделя, е 5 в 5, където този път до мен ще има обаче друг човек. Мистогана ще ми помогне с коментара. От колко часа започва утре? От 2. От 2. Доста по-рано, но тъй като защото това са 5 в 5 и доста по-дълги ще са игрите, по-бавна ще цялата работа. Но искам да ви напомня, че ако не сте регистрирали отбора, имате още време да го направите, но побързайте. Пише какви са наградите долу, просто трябва да разгледате в новините и в всичко си е обяснено. Доста така опростено написано. Не че намеквам нещо, но аз лично съм получавал някакви много странни въпроси. Нормално са. Не може всички да имат като моето IQ от прас, не знаеш. Какво се прави? Изчакваме. Бракетът би трябвало вече да мисля, че да е готов. Тук на нещо не си цъкна, не става. Добре, няма проблем. Знаете, Зинга отново ще бъде водещ на предаването, аз отново ще бъда коментатор. Въобще семейството си е в пълен състав. Всички са си тук, отново ще се занимават с това предаване. Надявам се отново да почнете да ни гледате, да ни се радвате, за да може все пак това нещо ние го правим за вас. И колкото повече хора ни подкрепят, толкова по-добре. В смисъл, така подкрепяте и себе си един вид, защото ние това го правим за вас. Всички награди, турнири, въобще всичко, абсолютно целият контент, който се прави от нас, е именно за хората, които ни гледат. Тук ми дадоха бракета, още не си излезнали имената, обаче поне е пред мене. Оп! Дадоха ми и код за една от срещите. Доста хора, между другото, ще ползват различни акаунти със сигурност. И ще ми бъде малко трудно да знам кой кой е. Тук влиза, ето виждам вече едно момче. С доста интересен ник, между другото.
И доста, според мен доста хора от Уеста, нали, нормално, имат право, всеки има право да се записва за квалификацията, независимо в кой регион играе. Но тъй като, мисля, че са наравно и в Иста, и в Уеста са наравно българите, но една идея може би повече са в Ист. Нормално все пак България на Исток. И затова няма да знам точно, нали, кой е. Предполагам, че ще ми каже, не, не, защото може да се проверява. Ето този ник е синьо Diamond 3. Как протича тук, ще се банват, игра се на Howling Abyss, мапа, който е за 1v1. Интересното е, че с, по принцип не може да се риковате на тази карта и да пазарувате, но с ESL кода, който влизате в играта, където аз съм вече вътре, е интересно, че всъщност може да се риковате и може да купувате. С тази тънка разлика, когато че по принцип излизате ни плюсчета, които ви пълнят, за тези, които не знаят, сега няма да ги има. Така че е много по-желателно да се беквате до базата и да купувате. По принцип не може, нали, има, излизат именно тези плюсчета, които са, служат, нали, за да състейн, да седите по-дълго време. За тези вас, които не знаят правилата, играе се до 100 крипа, до first blood, нали, който направи първи убийството, или се играе до първа бутната кула за един от двамата. Това са правилата, както вече казах за пореден път. Може да се беквате, може да се риковате на този мап, което е интересното. Тук трябва да влезе противника на един от играчите, който го чака. Аз ще съобщя обаче за това, че изчакваме. Мисля, че е по 20 минути е дадено на кръг. Така че по принцип трябва бързо да стават нещата и бързо да стигнем до финал, надявам се. Скоро, което сега сещам, че не съм гледал LCS между другото, но интересно е, че почнаха да взимат герой, като разбрах, като Zillion, което е доста така nice. Zillion Mid. Много яко, това преди си играеше в сезон 2 и беше мега силно. Мисля, тъй като пасива, нали, имаш 8% повече експириенс и винаги дигаше втори левел преди другия мидлейнер, и когато нали, си втория лево преди другия, веднага имаш, нали, бомба с ресет на бомбата и това обръщаше винаги, абсолютно винаги Зилен печелиш от втория лево линията си. Ари мисля, че отново започна да си играе, което е още по-яко, това ми е един от любимите игрове, въпреки че, нали, не... аз съм мейнвам съпортна игра. Митна, когато ми се даде възможност, винаги бих играл Ари, супер интересен герой. Ориана, тя си играеше и преди. Ориана винаги била силна и винаги ще си остане силна, между другото. Нали няма да проблем, ако си отворя да гледам чата. Това, добре, супер. Тъй като искам да си поговоря с хората. О, ние сме дори в момента сме 400 човека, почти, което наистина е едно, правите ни завръщането още по-хубаво. Пак ви казвам, официално откриващия епизод, който ще бъде на 10 август, аз тогава се връщам от море. И аз имам право на почивка. Аха. Правилно, да. Защото толкова е малко, че той има някакъв огромен ад. Коя дивизия... Между другото не съм играл, не съм влизал в лигата, може би вече от месеци малко. Тъй като давам си просто почивка, защото не ми е интересно в момента игра Wildstar, където сме събрали така доста
доста хора е, мисля, забавно и мисля даже да го така, обещах го, че ще стримвам, но не съм намерил време да стримвам играта, но обещавам да го направя възможно най-скоро. Къде ще ходам? Ами сигурно, да, не сигурно, ами на Слънчев бряг съм, за съжаление. Започна играта Анархи БГ срещу Синьо Говедо, много интересен ник. Те между другото аз не съм забелязал, че са баннали са вече някои герои, аз не видях кои са, защото съм идиот. Вие си ме знаете и ще ми простите така сърца за вас, ако ми представя. Видиме.